Еднообразно действат домакините. Димитър Илиев гардира прекрасно, извежда сега Крумби Бишков. Това може да бъде опасно. Бибишков срещу Мюдър. Удар на Бибишков, невероятен гол. Страхотен гол на Крумби Бишков и 1-1. И трябва да кажем, заслужено Локомотив София изравнява резултата в 59-та минута. Класен футболист е Крумби Бишков, в това няма никакво съмнение. Отиграването му говори за това. В 59-та минута футболистът с номер 76 Крумби Бишков възстановява равенството за радост на ето тези привърженици в червено-черно. Ето го паса към него. Останаха известни съмнения за засада. Трябва да гледам още веднъж внимателно на стоп кадър, но този удар беше неспасяем за Пламен Илиев. Отличен поглед върху играта на Димитър Илиев. Крумби Бишков се измъкна от защитата, пое топката и със самото поемане на практика елиминира Дъсли Мюдър. След това с прав удар буквално разстреля Пламен Илиев и Локомотив София възстановява равенството. Ето я и радостта на Емил Велев. Левски и Локо София 1-1. 50% от работата свърши Димитър Илиев, който се пребори с двама футболисти на Левски и подаде към Крумби Бишков. Тук не се вижда много добре, може би бяха на една линия двамата. Още едно-две повторения.